да предразположи футболистите за един хубав двубой. Така офанзивен Ботев, нищо по-различно от това, което сме свикнали да виждаме като цяло. Може би така не чак толкова притеснени и респектирани от Имана Лудогорец, поне от към единия си торка. Така че наистина очакваме един двубой, двата отбора да излезнат, да се надиграват, да видим доста футболни достоинства и така наистина едно зрелище в Пловдив. Една промяна за домакините, две за гостите, повече за тях обаче от коментатора на двубоя. Насочваме се към стадион Христо Ботев в Пловдив. И двамата с контузии, и двамата с непълноценна подготовка. И двамата обаче трябва да започнат в един от най-сериозните тестове от началото на годината за канарчетата. Зад централния нападател Мартин Секолич пък ще действа Ивелин Попов. Дългото подаване в предни позиции още в дебютните секунди на срещата ще донесе първо статично положение на сметката на канарчетата. Корнер, който хората на Душан Керкес успяха да спечелят още преди да се изтекли 30 секунди футбол. Серджио Пате на вратата за Лудогорец, Аслак Фон Витри в дясно на защитата. Но Асонко Сунберг, Оливия Вердон и Сон са останалите в отбрана. За другите след малко, защото корнер е изпълнен. Късо подаване и топката е върната към Ивелин Попов, който центрира. Серджио Пат буксира насигурно в тази ситуация. Впоследствие пък Тек Петей не успя да намери Рик Джонатан, който се озва на върха на нападението. Топката отнета от Яко Пютровски и подадена към Тодор Неделев, който от своя страна записва първи минути срещу бившия си клуб. Паса е за Рик, който вече е в наказателното поле. Рик реши да не завършва сам, реши да търси подаване към Квадво Дуа. Много ценна намеса на Джеймс Етоо. Всичко това обаче без значение, тъй като още при подаването от Неделев към Рик е имало засада. Такава беше маркирана от асистент рефера. След това Атанас Чернев направи всичко по силите си, за да не позволи на Рик Джонатан да завърши и до голяма степен го принуди да търси подаването в тази ситуация. Без значение обаче последвалите действия, тъй като беше маркирана засада. Кои са останалите на терена за Лудогорец? Яков Петровски с капитанската лента в средата на терена, заедно с Клод Гонсалвес, Шерик и Бърнар Тек Петей по фланговете. Тодор Неделев зад гърба на Квадво Дуа. Със сигурност една от най-любопитните теми е присъствието на Тодор Неделев на стадион Христо Ботев. Той беше вече част от Лудогорец в предходния случай, в който двата тима се срещнаха на обновения стадион Христо Ботев. Тогава обаче Тодор Неделев не записа минути срещу бившия си клуб. Прави го сега, по-емоционално за него, по-емоционално и за жълто-черните привърженици, които трябва да гледат един от любимците си срещу вече бившия си клуб. Любопитно е да отбележим и присъствието на Иван Цветков в щаба на Георги Дерменджиев, човек, който не веднъж и два пъти е вдигал трибуните на стадион Христо Ботев, разбира се, в стария му вид на крака. Вярвам, не е най-комфортният момент и за Тодор Неделев, професионализма преди всичко обаче за него. Тек Петей в наказателното поле стреля и Игонен отрази опита на Бърнар Тек Петей. Чудесна поява от страна на естонския вратар. И още един път обаче тенденция, която със сигурност Душан Керкес и неговите футболисти ще искат да прекъснат. Сон получи хубаво подаване и успява да се справи с Джеймс Етоо, след което да центрира към далечния край на наказателното поле. Има го завършващия изстрел от Квадво Дуа, който успява да преодолее Матвей Игонен и да изведе Лудогорец напред в резултата в 13-та минута. Прожекторите още преди да са изминали 15 минути футбол. Указание от Душан Керкес към Самуел Акере да се върне по-бързо, за да може да помогне на Джеймс Етоо. Далеч остана от ситуацията Самуел Акере, оттам насетне доста елементарно преодолян Джеймс Етоо. Сон с по-неудобния си ляв крак пък успя да предостави чудесно подаване към Квадво Дуа. Категоричен във въздуха Квадво Дуа с достатъчно добър отскок, достатъчно добър завършващ изстрел зад гърба на Атанас Чернев. Чудесно позициониране в тази ситуация от Квадво Дуа. Добър усет и същевременно липса на достатъчно добра реакция в жълто и черно. От тук насетне въпросът е какъв ще е отговора на хората на Душан Керкес. Мигновено канаръчните опитват да се впуснат в предни позиции. Янис Карабелов. Акере на границата на наказателното поле. Дали остро центриране или удар? По-скоро първото не се получи. Витри успя да го блокира. Блокиране и този пас на Акере от Тодор Неделев. Неделев успя достатъчно спокойно да отиграе, въпреки че беше притиснат от Ивелин Попов и да продължи наляво към Сон. От своя страна пък испанеца
доста лесно стигна до противниковата половина. Добро разиграване между Рик и Фатбутуа. Рик в наказателното поле. Премина покрай Йонас Там. Рик стреля, завърши, обаче не успя да преодолее Матвей Игонен. Отлична реакция от страна на Игонен. Сон, опасността все още не е отминала. Добър шпагат тук на Акере, с който той успя да изчисти топката в ъглов удар. Много бързо, след като излезе напред в резултата, тима на Георги Дерменджиев можеше и да удвои аванса си, ако не беше чудесната реакция на Матвей Игонен. Много внимателен стража на канарчетата в тази ситуация срещу Рик. Още един корнер, който Тодор Неделев ще изпълнява. Неделев с нелошо подаване на зона, която беше атакувана от един от по-низки. Тесно движение от Ивелин Попов срещу Клод Гонсалвеш. След това пусна топката на пътя на Мартин Секолич, който не стига до нея. Попов получи от Джеймс Едо, шпагат от Педро Нареси срещу Ивелин Попов, с който топката беше отнета. Яко Петровски поиска извеждащо подаване от Рик. Поляка обаче не получи паса от бразилеца. Назад към нова Сонко Сунпер. Клод Гонсалвеш отново с позиция между двамата централни защитници. Високо по левия фланг е изнесен Сон, който е най-логичната опция за Вердон и именно испанец получава. Рик. Джеймс Етуо този път успя да накара Рик да върне топката назад. Пютровски, тек петей, с едно докосване за Нареси. Фон Витри. Доста активни крайните бранители на Лудогорец в атака. Завършващи изстрел от Якоб Пьотровски и 2 на 0 за Лудогорец. След асистенция на Аслак Фон Витри. Много добре обърнаха фронта на нападението хората на Георги Дерменджиев, за да могат в 27-та минута вече да водят с 2 на 0. Възможно най-добрия начин, много прецизно подаване от Аслак Фон Витри. Нямаше човек, който да опита да блокира центрирането на Аслак Фон Витри. Джеймс е то пък чисто физически много трудно може да се справи с Якоб Пьотровски, който на всичкото отгоре беше набрал и скорост. Трудно изпълнение със сигурност от Якоб Пьотровски. Не веднъж и два пъти през сезона, обаче поляка доказа. Нареси успя да отклони топката, не обаче да я прати на пътя на Тек Петей. Може ли Ботев да удари в заключителните секунди на първата част? Ивелин Попов. Фалцово центриране от Попов. Успява да изчисти Оливия Вердон. Янис на нетипична позиция. Попов от границата на наказателното поле. Завършва Ивелин Попов точно в обсега на Серджио Пат. Лесно спасяване за нидерландеца. Това е последното действие. Резултат 2 на 0 в полза на гостите след попаденията на Квадводуа и Якоб Пьотровски през първото полувреме. А Душан Киркес реагира с двойна смяна, която прави за началото на втората част. Киркес се погрижи максимално бързо да бъдат възобновени действията, след като предостави топката на Константинос Балуянис. Рик Джонатън. Успявай да си овладее топката, Рик Джонатън. Подхлъзна се, все пак тя остава в негово притежание. Сон. Доста свободно пространство пред Сон. Атанас Чернев опитва да го затвори. Сон обаче намира Квадводуа. Неточно изпълнение от Квадводуа. В близост до него беше Ивайло Видев, който стори достатъчно, за да спре Квадводуа, да не позволи повече комфорт на действието от страна на централния нападател в средата на игрището. Отсъждането пък е за ъглов удар. Доста сериозни претенции от Ивайло Видев, че той не е докоснал топката и поне седейки по повторенията струва. Мисля, че 18-годишният футболист на канарчетата в действителност не игра с топката. На различно мнение Драгомир Драганов. Лудогорец изпълни ъглов удар. Топката е върната към Рик Джонатън. Фалцово подаване от Рик Джонатън. Аслак Фон Витри е човека, който ще изпълнява. Какво ще предпочете? Центриране към наказателното поле, към далечния край. Има го завършващия изстрел с глава. Спасяване на Игонен. Гредата помогна. Няма какво обаче да спре Квадводуа за второто му попадение в 89-та минута. На няколко метра от гол линията, припаднал на земята Матвей Игонен. Много трудно можеше Квадводуа да пропусне от тази ситуация. И още веднъж Аслак Фон Витри с центрирането. Руан Круз категоричен във въздуха успя да надскочи
няколко футболисти в жълто-черно. Ролан Крос, след това и с помощта на гредата и с помощта. Предстои да разберем дали попадението на Квадво Дуа ще остане и дали резултата ще е 3-0 в полза на Лудогорец или не. Междувременно 5 минути минимално добавено време. Далеч от тази зона и Папазов, който сега е с топка в крака, изстреля много технично и предизвиква реакция от Серджио Пат. В последствие при центрирането отясно се стига до рикошет и ще има още един корнер за канарчетата. Джеймс е да търси отиграване. Нито Брахими, нито Николов успяха да докоснат топката. Това бяха и заключителните действия на един от най-интересните двубои от 24-я кръг с две попадения през първото полувреме.